Е нормално, вече в продължение на 2 месеца, на 3 месеца, не може да се работи нормално в института. Жалкото е, че един институт, повече от 100 годишна история, е подложен на такъв натиск. Най-напред те ни харесват професор Нетов. Не е избрал никой за директор, но отчитайки това напрежение в полицията, искаме да сложим време за човек, то назначава да бъде. В момента искаме да стъпи в длъжност. Професор Кръстева за определен период от време, за което ще се назначи конкурс и може да се случи. А тази ситуация в тези месеци може ли да доведе и до неговото закриване? Вижте, сигурно е да се закрива един институт, който е емблемата в България. Сигурно няма да се закрива, но искаме да разговаряме с се, да разбереме какво искаме. Ами те 50 дена не чуха нищо от това, което им писахме и говорихме като хора. Вече какви преговори да водим с тях?
разбрахме, че те нямат желание да изпълнят нашите искания. Имахме един Нетков, докараха ни втори Нетков. Сега да си борим и срещу двама. Нямаме нужда от такива директори. Ако искат да водят преговори, да извикат научните сътрудници, научния ни пундят потенциал и да говорят с тях. Няма смисъл да говорят с нас. Подиграват се с колектива и с института. Това е подигравка. Не искаме да го... Искаме, имаме си научен потенциал, който го изпадиха, който не говориха никакви преговори, а те напуснаха в знак на протест. Сега, ако искат да намерят компромисно решение, да викат научни сътрудници да говорят с тях. С нас няма какво да говорят. Ние нямаме, не вярваме на никой вече. И това са продажници. Можеха да не им приемат оставките и проблема щеше да се реши бързо. Те ни пожелаха и ги разписаха с голямо удоволствие оставките на най-целия научен състав в института. Какво знаете за Кръстева? Нетков номер 2. Била по-зла и от Нетков даже. Така говорят всички в Садово. С частни фирми крадяла. Тя е също Мекерена Бачварова. От тяхното в конфликт на интереси. Какво знаете за нея? Ами ние от мненията на нейните колеги от Садово са. Какво казват те? Той, което ви казват. Че има конфликт на интереси, има се частна фирма, работи с нея 8 години е разрушила тяхния институт в Садово. Това е най-черният период на института е било нейното управление. Ние пенсионери в града си имаме. От 2010 година имаме заповеди да не се назначават пенсионери, а те ни пращат 67 годишна пенсионерка. Защо? Каква е тази заповед? От Министерството на земеделието да не се назначават системата пенсионери. Това е част от правилата, така? Да. Тоест Селскостопанска академия наруши собствените си правила с нейното назначаване. Така ли да разбираме? Да. Да, точно така. Проблема е много голям при нас. Как не ни обърнахте внимание толкова време? Реакцията, наистина имам притеснение, че могат да ви съставят актове, които ви няма с какво платите. А няма и причина да има такива актове. За това съм тук. Аз разбрах, че има напрежение, че полицията е извикана. Ето сега по... А не е нормално да не го правите. Не е нормално. Вашата критика е приемана. Защото до сега не е имало такъв проблем. Как ще излезете от тази ситуация? Вижте, има синдикати. Ние щехме да търсиме посредничество на синдикати. И? Къде са синдикатите? Помогнаха ли ви? Нищо ми не помогна. Знаете ли, че тук има повече от месец напрежение? Не, това е повече. Искаме да разберем къде е напрежението. Ние се опитваме да го решим, а те не искат да ни помогнат. Трябва и колектива да помогне, защото в крайна сметка това всичкото е за колектива, не е за нас. Аз разбирам, но колектива е загубил доверие във вас. Защото първо вие нямате контакт с нас, ето го заместник мета е до мен и аз сме дошли, защото се притеснихме, че пак има полицаи. Мислите ли, че с полицейщина може да утвърдите тук някаква справедливост, да наложите ти нещо? Това е жалко. Това е смешно, жалко е. Ти казах, че не желаем. Аз съм тук, кмета съм на града, казвам се Галина Стоянова. Имам желание института да спре да бъде номер едно новина с протести. Да бъде номер едно новина с дейността си, защото за мен, за Казанлък, за всички тук в тази година, този институт е важен. Той е за България. Надявам се да се сетите, че за България е важен. За това ви казвам, ако искате диалог, моето предложение, председателя на академията, госпожа Бачварова от комисията, вие, ние общината и колектива. Тази среща аз съм готова да я направя при човешки условия в общината и да се чуят всички гледни точки. Аз представлявам председателя, защото той е болен. Отиде на операция. Така че всички от тези... Аз съм уполномощен да говоря от него. Имам да взимам решение. И вие може да назначавате и да уволнявате. Може да. Имате тези правомощия. Имам тези. Добре. В такъв случай, що имате тези правомощия, кажете ден, в който ще дойдете и ще направим тази среща. Вие кажете. На среда, сутринта може ли? 9 часа. 9 часа.
Да я направим сутринта срещата, съгласна. При вас. Ще взема заместник председател за професор Бешмана. Искам специално да я поканите от мое име. Казвам го и пред медиите, че я каня най-официално професор Бачварова да дойде в Казанлък, да видя състоянието на института, да чуе работниците и да чуе мнението на общината.